мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бягна от пръчка, при теб да се върна. Пак ви умруча, дъжди в петак да скрия, пак се случи то да вдигна олелия, пак спи перда, поръся филия от хляба чест. Едноетажно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън, все се мъча света да обърна. Ще ми отговорите ли? Здравейте, настанихте ли се удобно? Добре ли се чувствате? Значи, може да започне нашето пролетно тържество, парти, среща, нашия пролетен концерт. Мина зимата студена, дойде Марта пременена. Дружно хванати фресъл се задава и на Марта обещава топли вечери в полята и цветенца за децата. Какво е месец март? Знаете ли какво е месец март? Най-капризният и най-непостоянен месец от годината. Но той ни носи толкова много празници. През март месец кичим с мартинички ръцете си, нали? Да. С пожеланието да сме живи и здрави и с надеждата, че магията на вплетените бели и червени конци ще ни предпази от злини. През месец март с трепет подаряваме на майките си саморъчно изработен подарък. Често той не е много красив, но е с особена голяма, много магична стойност за нея. И най-вече месец март посрещаме с идването на пролетта, защото тя ни кара заедно с зимните дрехи да свалим от раменете си тежестта на ежедневието и да се вгледаме в багрите и звуците на света около нас. Днес е един специален празник от нашият народен календар. Днес е Благовещение. Идват прелетните птици. Според народното поверие на този ден се събуждат от зимен сън кой? Мечките и самодивите. Куковицата кука за първи път. Народът вярва, че ако на този ден се посади дърво, то ще се родят много и сладки плодове. Нека ние заедно да посадим ето тук, сега, в тази зала, дървото на забавлението и да изживеем наистина един приятен празник. Искам да ви попитам, знаете ли, кое е най-приятното нещо за всички, които се качват тук на сцената и изпълняват разни неща? Сещате ли се кое е това? Нещо, което с ръце се прави, а? Разпляскам. Добре, я да видим сега. Можете ли да си вдигнете така ръцете? Я ги вдигнем. Аз вдигам само едната, защото държа микрофона. Вие може двечките да вдигнете. Я да видим така. Можете ли да си поразмърдате малко пръщетата? Да може да ги разгреме хубаво, за да може след това повече да ръкопляскате, а? И аз сега да пробваме така, да добре. Затова хайде сега да посрещнем, ама с много силни аплодисменти, Димана от Целодневна детска градина Детелина. Тя ще ни изпълни стихотворението Пролет с автор Иван Мишев. Хайде, Димана! Нали се разбрахме? Ръкопляскаме! Хайдете! Димана, ти на колко си години? На 5. Ето на тази страхотно завидна възраст от 5 години. Хайде още веднъж да я ръкопляскаме за смелост. Така. Траедно педнота е да своя пролета, а двора е на птицина, тъпнали бели кучета, а бяло към манки е си къде поверяно, а отдолу по нега какво крие пролета. Какво се крие? Пролета. Пролета. Браво! Благодаря ти, Димана! Благодаря ти! А сега ще чуем едно изпълнение и то е на руски език. Тази песен се казва Катюша. Изпълнява Есин от Целодневна детска градина Зора.
Сега ще чуем нейната песен. Винаги, когато усетите желание, може да пляскате и освен това да следваме ритъма на музиката. Да видим сега и тя кой микрофон ще си избере. Хайде, син, ти си. Маестро музика. Разцветали яблони и груши, папуели тумане над рекой, выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой, выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой, выходила, песню заводила, Степнова си заварила, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Твойте песен, песенка девичья, дай лети за ясный солнцем свет. И бойцу над пограничье, а Катюши передай привет. И бойцу над пограничье, а Катюши передай привет. Браво! Искам да ви кажа, че наистина заслужава много аплодисменти, защото е много трудно да се пее без музика. Това си е направо страхотно акапелно изпълнение. Какво най-много обичат децата? Сещате ли се? При какво? Приказки! Точно така, приказки. Сега ще видим една драматизация на приказката Дядо и Ряпа. Ще изпълнят децата от основно училище Ангел Кънчев с ръководител Симеонка Илиева. Те си имат подгряваща група тези деца, така ли? Хайде да видим, заповядайте на сцената. Дарей, че голяма ряпа! Не съм виждал такава ряпа, откакто живеехме с бабата на село. Ама тя расла от по-голяма, че и по-голяма. И аз да взема да я извадя. Дарей, че не излиза! Я да взема аз да викна бабата. Бабо! Бабо! Тя много млада тази баба. Какво се развикал, бе, старче? Викам ти да ми помогнеш да извадим ряпата. При толкова внуци в ръка, как да ти помогна? Най-добре извикай сина ми. Сине! Синко! Викам ти да ми помогнеш да извадим ряпата. Сега не мога, защото чакам един клиент. По-добре извикай жена ми. Снахо! Снахо! Снахо, помогни ми да извадим ряпата. Да извадим ряпата ли? Не мога. Поканил съм няколко приятелки на гости, а после ще ходя на фризьор. Защо не пуйкаш дъщеряци? Дъще! Дъще! Какво искаш, Нато? Искам да им помогнеш да извадим ряпата. Но как може така да ми кажеш да правя такова нещо, татко? Погледни, маникюрът ми ще се щупи. Защо не повика съпруга ми? Зетко! Зетко! Искам да им помогнеш да извадим ряпата. За това ли ме викаш? Нека първо се прочита вестика, а после мога да ти помогна. Ако искаш, извикай в внуците си. Внучки! Внучки! За това жена, за какво не викаш? Викам ти да им помогнеш да извадим ряпата. Не мога да се приготвя за дискотека и за тия Александър.
нито бабата, преди беше друго. Всички си помагаме, а сега всички за някъде бързат. И ни с бабата отсилени в граждани. Аз да отида да си гледам новините, а ляпата някой друг да извади. Заповядайте всички на поклон. Нека да ги аплодираме. Страхотни сте артисти. Тая ряпа сега тук ли ще седи посадена до края? Добре. Който иска, който има смелост, после може да извади ряпа, така за като ви подсказват. Я да видим сега с какво продължаваме с едно стихотворение. Нали съвсем скоро беше 1 март? Колко там има 20 и няколко дена са минали. София е научила едно специално си стихотворение за баба Марта и сега ще го кажа пред вас. Тази пъстра мартеничка. Заповядай, Софи, ти си. Тази пъстра мартеничка, баба. Тази пъстра мартеничка, баба ми я върза. Да съм като ястовичка, пълкава и бърза, както тя коприна, бяла и червена. Да съм цялата година бяла и червена. И ще стана аз тогава хубава голяма, весела засмена, здрава, също като мама. Браво, Софи! Благодарим ти! Благодарим ти! С още стихотворения продължаваме, нали така? Добре, сега те ще ви бъдат представени от Симона и Петър от основно училище Тома Кърджиев. Ще чуете Хвалю ми се Данчо и стихотворението Светофар. Хайде да видим какво са подготвили те сега като пролетно поздравление към всички вас в залата. Имаме във всеки град, даже и в селата, 3 очи с различен цвят, носят на главата. С зеленото си аз казвам преминавай, жълто гледам ли тогас, по-добре внимавай. Червено пламне ли? Стой, повече ни крачка, казва ти законът мой, удари спирачка. С добрите си очи давам ти сигнали, премини, внимавай, спри. Сега разбрали. Хвалил ми се Данчо, Марзеланчо. Кой е като мен, чист и пременен, дрежките ми прани са отлани. Мил съм си главата, лято на реката, ногтите не режа, да съм като ежа, а носа за здраве, трия го с ръкави. Хвалил ми се Данчо, Марзеланчо. Кой е като мен, чист и пременен. Чуха го момчетата, чуха го врабчетата, чуха го реката, чули го цветята и се смеяли цели 3 недели. Аплодисменти за Симона и за Петър. Благодарим ви. О, Палък Данчо, доволен ли си? Каза си, нали? Много си хубаво променен, чистичък. Сега ще се подготвим за още една драматизация. Я докато се подготвим да ви попитам, запомнихте ли сега за цветовете на светофара? На червено преминаваме, нали? Не! Вие пък сте не. На кое? На жълто, точно така, да. На жълто преминаваме, нали? Пак ли не научих? На зелено не... Излизаме ли в събота на уикенд, примерно, че не ми бъдем глупо сега за незелено? Точно така. Червеното стои и изчакай. Жълтото подготви се за преминаване и на зеленото премини. Я да видим сега какво ще ни представят учениците от основно училище Олимпи Панов. Едно куклено представление. Ощърбеният месец от Ангел Караличев, ръководител Снежана Иванова. Лела се баба под комина, запретнала ръкави, голям огън наръшкала, разшетала се. Шета и пее, и до огъня в черното менче спуща бели яйца. Бели ги взема от кошницата, а червени ги вади от менчето. Прекунали се на роговката, спят Ваня и Кунето, прегърнати. До Ваневата глава мърка сивото копе, мърка и гогаделичка с пухото дългите си мустачета.
Ваню и котенцето се усмихва. Посяга заспалото момче към ухото си да се почеше. Дръпва някой косъм от мустачетата, а закашливото коте го удря полека с лапичката си по ръката. През отворения прозорец наднича бистрият ясночел месец. Той се е промъкнал между клоните на ябълката и обърлил лозовия цвят. Омадрил се, пило, че гледа, баба го бъди. Да си вървиш, магаре, ще ме ръчаса шейцата. Няма да хванат боя, махай се от тука, че като грам на метлата разбивам ти главата. На тебе дума върви, да грееш на тъмната земя. Малко ли закъснели пътници има по пътищата, светни им да не се заблудят. Не искам, дай ми яйце, само едничко. Да си го пусна в торбата и да поема нагоре по небето, където звездите са наклали една весела седянка, там ме чака сега младата звезда вечерницата. И чак когато скокне светлата звезда и ме попита какво нося от долната земя, аз да извадя яйцето и тя да се зачерви като великденско яйце. Не давам. Дай ми само едно, Мари бабо, дай ми само едно яйце. От кога ти се моля? Закъснях за седянката. Ако бях се молил толкова на царя, той ще ме подари едно куцо магаре. Не давам. Дай ми. Утре вечер ще изгрея рано, ще дойда, ще кацна на един клон и ще ти свеча, докато напредеш 3 вретена. Обичам ти се. И да ми се вричаш, и да не ми се вричаш, пак не давам. Баба не давам и той. Преди да дойде Великден, никому яйце не може. Когато нашари всичките яйца, баба ги прибра в кошницата и ги скри под одара. Беше рано. Още първи пекли не бяха пропели. Зарови баба огъня, затвори прозореца и легна на рогозката да си подредне. И задряма, и захърка. Нажаленият месечко обикаля край къщата, залепи очи на прозореца, злачи главите на двете заспали деца и не знаеше да разбуди ли пак бабата и да й се помоли за едно яйце или да влезе да се открадне. Най-будил, като си спомни, че горе вечерницата го чака, с разтопчано сърце реши да открадне. Търкуна се по керамидите на покрива, стигна до комина, озърна се наоколо, както се озърта кратецът преди да влезе някъде и се спусна по веригата. Додето се спусне, саждите очерниха ясното му чело, зато и когато скочи на огнището, стаята не грейна. Пъхна се крадецът под одара, избра най-хубавото червено яйце, скри го в торбата си и се покатили пак по белигата нагоре като котка. Никой не го видя, само сивото коте разбра каква е работата, но се сви зад Ваневия гръб, защото го беше страх да не би, ако извика, месецът да го обари. Мяу, мяу, мяу. Ставай. Менечо, ставай. Месецът открадна яйце. Накрай селото месецът се спусна по голямата чешма да се умие почерненото от сажи чело и щом се наведе над коритото, върху му се нахвърли ръндалият мечо. На другата нощ месецът
На другата нощ месецът се показа високо над звездите с половин чело, нащърбен. Благодаря ви, артисти, поклон. Петя и Теодора, две момичета от основно училище Васил Априлов, ще ни изпълнят стихотворението "Дете и калинка" от Елисавета Багряна. Заповядайте. От Елисавета Багряна. Ето я, дошла си вече лястовичката ни мила, тя ни носи отдалече пролет нова, подранила. Поздрав, лястовички славна, тъжни дни без тебе бяха, чакахме ти ние отдавна, как познати нашата стряха. Мъчно ли за нас ти беше, как прекара цяла зима, там нали стяг не валеше, там добри деца ли има? Ами лястовички и тлета, откъде намери сила, над земи и над морета, да прилитнеш лекокрила. Зад големите морета, в други краища на земята, зная аз страни, където вечно пролет и лято. Там растат в лесовете рошкови форми, смокини и жълтеят се дървета с портокали мандарини. В реките им пенливи има там и крокодили, а дичицата и гриби тъмнокожи са и мили. Цяла зима там преминах, но ми много домиля ти и към твоята родина литнах с дружките крилати. Поклон. Те изчакаха, за да си получат аплодисментите, за да се поклонят. Това е кларинетът. Ще чуете тема с вариации от Росини. Изпълнява го Георги Станев от Национално училище по изкуствата професор Веселин Стоянов.
вече е ястовичката ни мила. Тя ни носи отдалече пролет нова подранила. Поздрав, лястовички славна, тъжни дни без тебе бяха, чакахме дни отдавна, как познати нашата стряха. Мъчно ли за нас ти беше, как прекара цяла зима, там нали сняг не валеше, там добри деца ли има? Ами лястовички клета. Откъде намери сила над земи и над морета да прилитнеш леко крила? С големите морета в други краища на земята знае аз страни, където вечно пролет и лято, там растат в лесовете рожкови форми смокини и жълтеят се дървета с протокали мандарини. В реките им пенливи има даже крокодили, а дечицата и гриви тъмнокожи са и мили. Цяла зима там преминах, но многото милячи и към твоята родина литнах с дружките крилати. Благодарите на само артисти. Не сме имали танци до сега. Затова продължаваме с модерен танц в изпълнение на децата от СОУ Васил Левски. Нещо добре. Танци, стихотворения, редуваме ги, няма как да си вземате и малко глътка въздух, нали не сте се изморили? Не, разбира се. Сега ще покани Ивайло Христов от Основно училище Ангел Кънчев. Той ще изпълни пролетни стихове. Заповядай, Иво. Това се казва истински артист, да се поклони. Живна и запя, капчука весел, за се рука си ветрен лек, а защо така едно провесил, болен ли е с нейния човек? Мина ушким времето на грипа, но разметнат магдевския пек, взе се смалява и за грипа, като грипа в нейния човек. Мина ушким времето на грипа, но разметнат магдевския пек, взе се смалява и за грипа, като грипа в нейния човек. Както се разхождаме из двора,
на размекан магическия ефект, взе някой пише звъкне по собора, явно да вземе човек. Баба Марта бързала, Марта ми се вързала, морави зелени, бели червени, първо на гората, да листат листата и да дойдат всичките, штърките птичките. Първият певец, Коза Хубавец, после на градините, дата на гиргините, и на зинкиарни и божури шарни. Я пък ги назреят, кужи да жълтеят, а пък на дечетата, върнат на ръчитата. Марнините чудни с ръци червени, зарадно будни да ръса с мини. Поклон, благодаря ти, Иво. Първото стихотворение с грипа беше много актуално с пролетните настроения на болестите. Сега продължаваме с едно изпълнение на пиано. Ще чуете мазурка от Чайковски. Ще я представи Нейлян Стахирова от Национално училище по изкуствата. Сергей Стоянов, се повядай.
8. Съргур. Сцената си е голяма тръпка, никой не иска да слиза от нея. Сега една вокална група от село Тетово е тук, за да пее за вас. Заповядайте. Ще чуем две песни. Първата се казва "Любовта дойде", а пък втората ще я запазя за изненада за вас, защото и там ще пеете и ще помагате. Когато с теб се разхождам по плажа, разбирам колко си влюбен в мен. И много искам на всички да кажа, че ти си само за мен е роден. Да, това не е шега. Защото знам, че другите момчета нямат възпитала лета, нямат твои красиви очи. И сега ще ти призная, с теб обичам да играя, ти си принца на моите мечти. Да, това не е шега. Когато с тебе отивам на кино, екрана светва и в него си ти. И зная пак ще съм твоя любима, защото ме сънуваш, нали? Да, това не е шега. Защото всичките момчета нямат бензината лека, нямат твоите бели зъби. И сега ще ти призная, с теб обичам да играя, ти си принца на моите мечти. Да, това не е шега. Когато сутрин се пускам с мама, отново знам, че си ти си за мен. Повярвай просто, спасение няма, защото ти си за мен е роден. Да, това не е шега. Защото знам, че другите момчета нямат възпитала лета, нямат твоите сини очи. И сега ще ти призная, с теб обичам да играя, ти си принца на моите мечти. Ще почакам да порасна и за теб ще се оженя. Ще живеем прекрасно, цял живот ще бъдеш мой. Стегнете се напред. Още напред, за да мога да ви хващам Ти ги страх, микрофоните. ще кажа, че ги изпитваш. Бие моето сърце, сякаш съм на седмото небе, от мечтите си разкрила
създадохме, защото бяхме и за банки, и за лалета, и за всичко останало. Много целувки, да сте много живи, здрави, много усмихнати. Ще ми пратите ли ви една въздушна целука?